Здравейте, аз съм Шарох Екси, както виждате днес играме YouTubers Live и искам само да ви кажа предварително, че клипът ще бъде по-кратък от обикновено, така че не се чудете защо, защото този клип го гледате докато аз не съм в града и просто в последния момент се налага да снимам тези неща и така, сега да видиме, то спичи ни оправи това, ние отиваме да ядем през това време, след колко време имаме тест, значи в момента е 8. Имаме 20 дена да учиме. Добре. Ще се скъсаме да учиме този месец. Омага, момент. Добре, вече всичко е окей. Okay. We are losing subscribers. Nice. Choose a game. Дайте да качиме нещо. Защото не трябва да лузаме събове. Така, ще снимаме на той чудо. Нека бъде геймплей. Давайте бързо да качваме нещо. Просто пръскаме някакво заглавие, през това време може ли да видя в нета за някакви нови игри? Просто пръскам тук каквото ми падне. Имаме 17, така имаме funny comment. Post-production нямаме, така че нека сложиме това. И, о, още едно имаме, добре. 2-2-1, значи трябва ни скрипт, трябва ни, о, саунда ще стане много. Добре, дайте това ще сложим се тая. От някъде дойдоха кинти, не знам откъде. Редим. Хоп. 61 интерес, видеоколите добре. Но и левел на скриптовете, саунда ще се качи 100% съм сигурен. Добре, супер. Публикуваме. Hello, do you like current phone company? I'm sure you don't. It's offering you a faster internet connection, you pay for it. Давай, по-бързо. Do you want to chat? Окей, нека чатваме. Play Studio has ended itself. Не можах да прочита все тая. Go to event. Какъв event бе? What the fuck, аз не знам какво става. Трябваше си чат, я Game World. Какъв е то Game World бе? Нека разберем. Това е събитие може би за игри нещо, така като чувам. Да. Game World. Така. Здрасти, пич, дайте да си поговорим малко. Седа точно една минута и се махам от тук. Блад, да, чувам. Become a YouTuber, they said you earn a lot of money, they said... Добре. Ще цъкам после с тоя пич. Ай, говорите, защото ще ви спръсне малко. Бля. My mom doesn't get me, I failed a couple of tests and... Oh my god, пич с теб, предпочитам. Fuck, what the fuck? Какво трябва да правя тука? Fuel is low. Напускам. Това беше тъпо. I'm leaving. Най-накрая. От дома си е най-добре. Какво светло. И клипо ще се качва. What the fuck? You have a great time in the... Shani Sandra Dara. What do you like? Окей. Ох, боже, тая пана да се смее моята. Лол. Малко да поспим ние. Тък ни клипа ще се качи. Добре, ставай, ставай. Do you want to chat? Давай да ходим да чатиме. Оле год, така да правиме. Да, найс. Гуш. You stayed a fair amount this week. Добре. Спокойно. Spooky vocabulary. I don't want to move. Абе, спри бе, искаш да чатиме, пак не искаш да ми станеш гадже. Бати факъра си. Не! Добре, ще ядеме. Трат ми мъни, мъни. Яш по-бързо. Ох, помислих иллюминати, добре. Стига толкова. Дай да учиме директно. Директно тръгвай да учиш. Оф, защо си губиш времето да идваш на тук? What the fuck? Ти ви да учиш. Ти вече... Трябва да учиме поне два пъти днес. What the fuck? Аз колко време уча, бе?
Лол! What? Това ми отне повечето от времето. Task complete. Давай, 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 отивай. Отивай. Вау, 11 доларчета, найс! 9000 гледания, супер, 9000 съва. 50000 гледания, тотал. Добре. Майката нещо няма ли помогне, картички. О, това е добро. Така, task complete. New video game, ядай ме. 70, 60, фак, няма нищо интересно. Не, чакайте. Всъщност това... Какво направих? Трябва да купим някаква игра. Go shopping. Интереса пада на тия игри, така че... Трябва малко да се съсредоточим. Не, това не ми трябва. Лато бърках назад Amazon. Тук ли бях игрите? Да. Това тук има интерес. 29 долара, но си нямам идея колко интереса, така че... Дайте да го закупиме, да се надяваме, че бързо ще дое. Losing subscribers. Споко, my friend, споко. Сега ще оправим нещата, ставам от компа. През това време ще качиме на нещо друго, отново на та игра. Трети геймплей. 14 000 гледания ли, че има предния клип, супер. И продължава да се качва. Прас. Добре, is coming soon. Кема е на скриптовете. О, фак, това нещо изчезна. Choose your reaction card. Добре. Фак. А така. И това е. 4 сцени. Някакви пари доха може би да от предния клип. Прас, прас, прас. Това има ли значение как ги пукам? Нека този път да наблегаме на цвета. Интерес 54, да. Контент, вау! Нови рекорди навсякъде. Интересна работа. Справихме се много добре. Интерес обаче на играта е паднал, което не е добре. Пристигна ми и следващата игра. Така, ония другите шитчета може би ще ги продам, значи 100-100. Sell my friend, choose game. Тия да ги продаваме, дето не ми трябват. Особено и тая, това си е пълна безмислица да я пазат. Оф, това го цъкнах без диска просто. Супер, добре, дайте малко да поспим. Някакво парти. Не ме интересува, някаква игра ще излиза. Така, аз обаче трябва сериозно да отида да ям. Добре, това е за левелите. Имаме 104 долара. Всъщност това кога беше? Той евент. Какво ще ми струва? 30 долара за тикет. Duration 16 часа. Дай да ще отидеме, няма нищо лошо да изхарчиме 30 долара и така. Сега ще отидеме да учиме, понеже клип се качва. Времето ще мине доста бързо, така че няма да имаме грижи. Добре, пич, ей сега идвам да си чатиме. Всъщност в момента пише, че първо си чатиме, но не знам защо или откъде знам. Все тая. 15-ти, евента е на 15-ти. What? Днес евента? Уоу, няма ли тръгваме? Нещо много бавно стават нещата, 100 пич. И адрес, диско, ай стига ти толкова. Ние тръгваме на диско. Ай сет парти, ю сет диско, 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 парти, парти. Ако го знаете това, ами така отиваме. Просто, фак моите дрехи, няма да дам пари за дрехи, ще си хода като пълен селек. И сега. Така, само да не ни другират, защото ги знам какви са дискотеките. Йоло! Така, за кое хипи да се хвана? За кое хипи да се хвана? За това с тази шапка? Или? А, боже, какви сте вие, бе? Ето, пич, денс. Давай. Декстър! Как нам стайл? Те това правят наистина! О, да си поговорим, хък. Чакайте.
Той е ниска гуш. Ох, той е пълен срак. Дайте да подденсим още малко. Дай, пич. Не. Спайдърмен, ами ти? Дамари се казва Спайдърмена. Защо наистина си Спайдърмен? Бля, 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 да. Говориме си с Спайдърмен. Да. О, взех експи от това. Пич! С тебе може да се получат нещата. Ти обичаш игри, гледам. И си Спайдърмен. Да, и си бляд, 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 бляд. Добре. Нещата стават все по-добре. С диджея мога ли си поговоря? Не, за жалост. Или... Да, не мога. Добре, пич. Дай да потанцуваме. Надявам се да не ми откажеш. А така, Gangnam Style. Оп, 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 оп. И след малко се чупиме. Какво стана, бе? Не знам се тая. Добре, напускаме. Той ми сега какво ще стане. Охо, 10 000 съба. Нека го отпразнуваме, като ходиме да учиме. Имаме още доста време до теста, така че нищо не ни пречи. Сега да снимаме един клип на новата игра, която просто интересът е откачен на нея. Task complete. Давай, давай. 17, 18 долара, цели 18 долара, what the fuck? Кой от тия двете? Това? Нека бъде това. Oh fuck. Това не си пасна. И... Нека сложиме това. Супер. Да видим сега. Как ще стане? Cover grade да вдига това. Значи това ни трябва задължително и тайтъла. Добре. Гордо вече ги напивам нещата. О, 69. Интересно. Много нов рекорд за editing. Така, вдигнахме левели навсякъде май. Или не навсякъде. Се тая. Нова карта. Simple goodbye нека имаме. Така. Малко да поспинкаме ние. Този клип продължава да трупа изключително много гледания, което е нещо невероятно. Направим ли 20 000 съба, нещата стават по-лесни. Просто вижте, Spooky Vocabulary 19 000 гледания. Съжалявам мен. Трябва да ти откажа обаче този път, трябва да хода да ям. И скоро имаме тест, така че искам този път да науча за отличен. Пък не ме интересува. Мисля, че даваха кинти като научи за отличен, така че интернетът обаче ми е аслова свак просто. Ужасна работа. Здрасти, майко, излиза от тук, моля ти се, не ми стой в стаята. Подводяваш ме, аз съм и от телевизор, найс. Чак сега май го забелязах. А трябва да съберем и пари да си подовиме компа. Така, ти ви дучиш още мъничко. Яме сега как сме за теста. New video game, добре. Супер. Unlocknали сме нещо. Green Paradise. Добре, отиваме. Няма да пропускаме такива събития. Просто не искам да се лишавам, така че... има само един дизлайк. Калабала. О, боже, започва. Започва се. Гуш, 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 гуш. Да, знам. Учих предостатъчно. Имаме и супер парти. Оу. Това е точно преди денят на това. Добре, все пак трябва да се починем преди теста. Walk unlocked, добре. Choose a game. Е, как да го правя това влог, бе? The fuck. Нямам никаква идея. Добре, да направим втори геймплей на това. За влога
напишете в коментарите да фак какво трябва да направя, че да имаме влог. Добре, това го правиме. Трябва ми нещо такова. Бляд, бляд, бляд. Тук... фак. Трябва ми такова май. Дам, найс, получи се добре. И... Това как ще стане? Добре! Стане изключително добре според мен. Сега имаме 9 отдолу. Трябва ми скрипт задължително и това ми трябва еми най. Сега за единик отново мисля, че ще получа добри точки. Да, доста добри точки. Плюс ще имаме нов рекорд за видео quality и контент, което е нещо невероятно. Така... Request... така супер. И... Прекрасно мисля, че се развиваме. Та хора, аз обаче до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, оставете коментар и да се абонирате за моят канал. Здравейте всеки ден. Бори чак с мен. Ще си ме следващия клип. Чао!